Както стана дума и преди малко в новините, за образование на най-малките, в правилата за движение, за безопасността по пътищата, с темата образование продължаваме и сега, обаче към малко по-големите в средното образование. Представям и следващият ни събеседник тук в Европа сутрин, Мария Тодорова, директор на дирекция Професионално образование и обучение в Министерството на образованието и науката. Добро утро и добре дошла. Добро утро, благодаря за поканата. Госпожо Тодорова, вчера имахте и конференция, точно свързана с дуалното образование, път на възможности, ако трябва да сме съвсем точни за името на конференцията. Говори се в последните години доста в тази посока. Очевидно и икономическата среда, и бизнес средата у нас е такава, пък и не само у нас, че да се премине към тази стъпка. С действие на Народното събрание преди няколко години, 2014 може би, се взе решение за въвеждането. Как стоят сега нещата към този момент в това отношение? Както и вие казахте, създадени са вече нормативните предпоставки за това да се приемат деца в дуална форма на обучение. Имаме закон, имаме специална наредба, така че от тази гледна точка ние сме започнали необходимите действия. Разбира се, винаги може да се усъвършенства и самата нормативна база и в тази посока работим с партньори от бизнеса, с партньори също така от българо-швейцарски проект Домино, за който предполагам и вашата аудитория и вие сте информиран, че това е водещия проект в сферата на дуалното образование и обучение. Освен това, разбира се, има още много какво да се прави по отношение на популяризиране на тази форма на обучение и аз изказвам благодарностите на нашето министерство към вашата медия за това, че ни давате възможност да кажем какви са предимствата. Разбира се, всичко, което е положително в сферата на образованието и грижата за децата, това е и нашия приоритет. Ако трябва да се спрем на най-простата формула, това е традиционните методи на обучение, теорията стандартната, плюс засилено присъствие на стажовете, задължителни стажове в професионалните направления. Има ли още нещо, което можем да добавим? Точно така. Вие съвсем правилно се насочихте към сърцевината на тази форма на обучение. Там става дума за една комбинация между теорията, която се преподава в някакво учебно заведение. Най-често става дума за професионална гимназия. Но също така може да се преподава теория и в центровете за професионално обучение на хора, които са на възраст 16+. Тоест, веднага искам да кажа, че дуалната форма на обучение не е типична и не трябва да се ограничава само до училищната възраст. Разбира се, тя е подходяща също така и за хора, които са на малко по-голяма възраст. Към теорията обаче винаги е добре да се прибави някаква практическа форма на обучение. И тук идва спецификата на дуалната форма. Тя е свързана с това, че около половината от часовете за изучаване на някаква квалификация се прехвърлят в реална работна среда. И там вече говорим за едно истинско партньорство между учебното заведение и бизнеса. Как новото се осигурява точно тази работна среда? Да. Новото е това, че всъщност бизнеса се явява вече обучаващ. Това е една нова роля на фирмите, на компаниите. Те имат обучителен аспект в това, което се прави, а именно отиват учещите в компанията, започват да им се задават специални работни задачи, заедно с останалите работещи в предприятието, те трябва даже и да произведат нещо. Тоест, това е едно учене чрез поставяне на задачи в производствения процес. Не е симулация, не е просто лабораторно упражнение, а наистина... Това си е реалността. Това си е реалността. Сключват ли се споразумения, договори между бизнес сектора с отделните училища, които са въвели този метод на обучение? Как става? Препоръчват ли се? На свободен принцип ли се изпращат учениците? Да. Казахме, че дуалната форма на обучение представлява всъщност едно партньорство между учебното заведение и бизнеса. Така че, що се отнася до учениците, още след 7-ми клас се сключва такова споразумение между училището и една или повече фирми за това, че ще се стартира, че учениците ще бъдат приемани в дуална форма на обучение. След това, след 10-ти клас, практически започва това обучение в реална работна среда. Тогава отново се сключва специфичен договор, той вече е между ученика и самото предприятие. И този договор е всъщност по кодекса на труда. Тогава ние имаме една двойна функция, така да се каже, на учещия. Той едновременно е ученик в професионалната гимназия, но също така и работник в предприятието. Виждате, че тук говорим вече за една специфика на дуалното обучение, при която имаме не само просто един ученик, той вече е и работещ, преминава в реалната работна среда.
Добиват се трудови навици. Това в някои, е в някои случаи има уреждане и на финансова част, т.е. подпомагане на ученика, точно получаване така на самостоятелност. Да. Има ли го обаче моментът, в който ученикът след завършване на образованието си ще е добре да се насочи към съответната фирма или пък някаква форма на задължителност в тази посока, има ли я? Вие съвсем правилно се насочихте към това, че става дума за договорни отношения и те са трудови отношения, съответно има и заплащане. Това е уредено от член 230 на Кодекса на труда. Създава се работна дисциплина. Другото, което също така се създава, е една обвързаност между учещия и съответната фирма, в която се провежда обучението. Това вече по естествен път води до следващата стъпка, преминаването към заетост. Обикновено това се случва в идеалния случай в самата фирма, в която е проведено обучението или в фирма от съответния бранш. И това е един така естествен стимул за насочване на учещите към реализация точно в тази професия, която са изучавали. Ние знаем, че в нашата страна са отворени всички пътеки към висше образование, към реализация, не винаги в същата професия, но ето дуалната форма на обучение е една такава, която предполага и насърчава по естествен начин реализацията точно в професията, която е изучавана. Чисто нормативно всичко е изчистено ли там, защото знаем, че все пак става въпрос за ученици, които нямат 18 години все още. Да, по Кодекса на труда е урегулирано точно това, да се започне тази работа и обучението чрез работа след 16 годишна възраст. Добре, в крайна сметка има въведено подобен тип обучение в някои гимназии. Колко са, как вървят нещата към момента? Гимназиите, които в момента обучават в дуалната форма на обучение, са общо 56 тази година. И цялата това са страна. В цялата страна. Така че това е един доста добър процент. Вървим с бързи темпове. Започнахме само с 2-3 специалности, благодарение на проект Домино, който е българо-швейцарски проект. В него нашата държава също така участва с 15%. Можем ли да кажем, кои са тези специалности? Това са страшно много специалности, тъй като казахме, че става дума за 56 училища и са 43 всъщност специалности, но мога да кажа в кои области са те. Да, поне областите и те са съгласувани с нуждите на бизнеса. Така ли? Точно разбирам. Така, да. Практически дуалното обучение не може да започне без бизнеса да е заявил своите потребности. Изобщо дуалното обучение е тази форма, при която бизнеса казва от какво има нужда и тогава съвместно с учебната институция се организира и самото обучение. Имаме специалисти, на които се подготвят в дуалната форма на обучение, в тези търсени области, като машиностроенето, електроника, електротехника, но също така имаме и доста интересни специалности, да кажем, в новата професия приложен програмист, която стартирахме тази година заедно с бизнеса, също така в туризма, в кетеринга ще започне до година, ето това е една нова специалност, в която ще се обучават млади хора. Тези години имаме обучение в сферата на кулинарията, готвачи се подготвят в тази форма на обучение, мебелното производство, за което също така знаем от бизнеса, че са нужни страшно много кадри, така че това са в общи линии основните отрасли на икономиката, в които се подготвят млади хора чрез работа. А с базата как се справяме, защото аз ще ви върна няколко години назад, тези така наречени професионални гимназии днес бяха техникуми едно време. Обаче в промените, с промяната в статут, дали да са към общините, дали да са към съответните ресорни министерства, знаете, имаше свързани с селското стопанство и така нататък, в годините доста се промени тяхната база, поизхъби се, част от прилежащи терени се разпродадаха, под наем са в момента, пък ние сега се опитваме да се върнем и да възстановим това нещо. Там дали някакси няма да се получат някои проблеми и разминавания? Обратно, аз бих казала, че чрез дуалната форма на обучение практически този въпрос се решава. Тъй като за теоретичното обучение не е нужна чак толкова специализирана база. Нещо, което предполага симулация на дейности и така нататък, все още може да съществува в гимназията и в това отношение се правят също доста сериозни стъпки. Ние имаме специална национална програма в рамките на Министерството, която е финансирана с
с държавния бюджет за модернизиране на базата в професионалната гимназия, но също така имаме и европейски средства чрез оперативната програма Региони в растеж. С помощта на тези финанси около 40% от професионалната гимназия ще бъдат модернизирани. Но какво се случва в дуалната форма на обучение? Там практически тази практическа част от обучението се ползва всъщност базата на самото предприятие. Така че не са нужни много големи инвестиции в професионалните гимназии. Практическото обучение просто се изнася в базата на предприятието. Предприятието може да реши дали може да, така да се каже, да организира обучението на самите производствени мощности и машини или да създаде учебни центрове, в които учениците да се подготвят. Но и двете възможности съществуват и плюс е, че това са техниките, технологиите, машините, които се използват сега. Тоест не се работи на нещо, което е остаряло, работи се на тази техника или технология, която е налична в самите предприятия. Държавни структури, дали има опции да се включат в целия този процес или там нещата са малко по по-различен начин поставени? Знаем, че има изисквания за висше образование там малко по-различно, но все пак има ли такава опция? Разбира се, всъщност това трябва да са предприятия, по които в чието области всъщност професионалното образование предлага специалности. Такива биха могли да бъдат, да кажем, и специалности в областта на икономиката, специалности в областта на, да кажем, на съдопроизводството. И ние всъщност имаме дуална форма на обучение в сферата на икономиката. Нашите финансово-стопански гимназии предлагат дуална форма на обучение за професията икономист, например. Преди време точно пак се връщаме в началото и с това и ще приключим, когато се коментира и се прие официално от Народното събрание този въпрос за дуалното образование, се заговори за списък с защитени професии. Там какво стана? Този списък все още се изчиства, както и критериите, механизмите. Това, което се опитваме да направим, е да направим едно разграничение между това, кои професии да бъдат защитени, в смисъл такъв, че там няма голямо търсене, а пък все пак те са необходими за нашата икономика. Те се очаква да бъдат по-малко на брой и след това друг сегмент от търсенето на пазара на труда. Това да са тези професии, за които има вече голям недостиг и в бъдеще също така се очаква този недостиг да остане. Така че говорим вече за две нива, тези защитени професии, които ще са по-малко на брой и други, които са търсени необходими на пазара на труда. И ако трябва да обобщим, как гледат на всичко това учениците, техните родители, защото все пак за вземането на това решение важна роля играят родителите за насочването им в тази посока. Точно така. Ние виждаме, че има доста голям интерес. Започнахме, както ви казах, с две специалности. Всяка година се записват все повече и повече ученици. Сега имаме към 1330 ученици записани в тази форма на обучение. Учениците и родителите се насочват там, където видят предимство. В нашия случай с дуалната форма на обучение предимството е свързано с качеството на обучението, както и вие сам казахте, след като имаме добри условия за качествено обучение в реална работна среда, ето това е нещо, което би било много привлекателно и за младите хора, и за техните семейства. А друго много голямо предимство е тази възможност за заетост и то в доста добре развиващи се отрасли, в които и заплащането след това, възможността за реализация с добра заплата са на много високи. Отраслите, които ви изброих преди малко, при тях се формира работна заплата, която е над средната за нашата страна, така че това е един много привлекателен момент, при който и родители, и ученици виждат предимството и се насочват. Много ви благодаря. И аз ви благодаря. Продължаваме да следим как се развиват нещата в тази посока. Мария Тодорова, директор на дирекция Професионално образование и обучение в Министерството на образованието и науката. Още малко търпение, госпожо Тодорова, защото сега колежката Камелия Стоянова ще ни каже акцентите от новините след малко. Ками, към теб. В новините в 8, какво предстои днес в Македония, там правителствата на България и на Република Македония ще проведат първото си съвместно заседание. У нас пък парламентът ще разгледа кандидатурата на Емил Христов за заместник-председател на Народното събрание. Състоянието на медицинския и здравен туризъм в България, както и възможностите им за развитие, това ще са сред основните теми, които ще се обсъждат на първата у нас конференция
Вижте и още в новините в 8. Точно 4 минути остават до подробностите. Останете с Европа сутрин.